Искате да ме гледате, това е трето нещо, което измайстори Минко. Сега ще разберете кое е. Его. И полза да ни умреш. Ще го направим още един път. Ето за какво не се слагал по средата. И после ако паниш връз него. Фак! Ома гориш. Така. Втори опит, но стане по-добър. Стане апто. Мале! Добре, това беше яко. Абонирайте се, дайте плюс. Това беше изместроен от Минко. Аз го изпробвах и до следващия път.